Здравейте, казвам се Борис Иванов, професионален актьор съм. Роден съм и съм живял в Америка в общи линии целия ми живот. Там съм се занимавал и съм снимал няколко филма, участвал съм в реклами и най-вече театър, но вече се ориентирам по-скоро към киното. Хобитата са ми всякакви спортове, играя тенис, както се помня. Наскоро се върнах в България и съм снимал вече две реклами и вече очаквам други обаждания, така че ще се радвам да работим заедно. Благодаря.